Слава на Бог! Радвам се за това, че можем да бъдем събрани в Неговото име. И съм толкова благодарна на Бог за това, че просто виждам всеки един от вас, защото ние сме едно семейство. И вярвам, че когато не сме се виждали известно време, примерно с родители, с братя, с сестри, които са по плът, и така като ги видиш, ти става мило, става ти така драго, че ги виждаш, и толкова съм благодарна на Бог за това, че мога да бъда тук. И това, което искам така да ви споделя, преди да започнем да хвалим нашия Бог, беше нещо, което ме благослови, докато идвахме по пътя насам. Защото аз карах и просто като гледах пътя и като гледах небето и виждах всички облаци, които бяха на небесния свод, и просто това, което си мислех, как Исус ни чака и ще ни чака и ще се срещнем в облаците, и вярвам всеки един от нас наистина да го срещнем в облаците, и колко облаците са близко до земята, и си казах: Боже, нямам думи, направо. Не знам точно какво да кажа, и това, което си разсъждавах и се молих вътрешно, беше, че Господи, искам наистина всичко в моето сърце, всичко в моя живот просто да бъде предадено на Тебе. Искам сърцето ми да бъде открито, разголено пред Тебе, защото само Ти можеш да ме разбереш. Само Ти си този, който може да запълниш всяка една нужда. Както самарянката беше, тя търсеше неща в хората, в мъжете, обаче тя не намираше. Нямаше това удовлетворено, обаче когато срещна Месията, когато срещна Исус, просто Той запълни всяко нещо, от което тя имаше нужда. И това е толкова насърчително, и точно това, което си ме благославяше, беше това, че Бог иска близо с нас. Бог иска да е близко до нашите сърца, иска да ни познава, иска постоянно да се облягаме към Него, да се обръщаме към Него. Имаме една песен: да гледаме към Сина, да гледаме към Исус. И е толкова насърчително и толкова благославящо и освобождаващо, и абсолютно всичко. Просто Исус е там. Исус е там, иска сърцето ти, и това е толкова, как да го кажа, и всяка една трудност, която идва до тебе, просто няма такава сила. Не е по този начин, както, примерно, те се качиха учениците Исус в лодката, имаше буря, за да отидат в Гадаринската земя. Исус си спеше. Нямаше никакви притеснения, нямаше от какво да се притеснява. Той спеше, той знаеше, че е в ръката на своя Отец, а пък всички други се страхуваха. Обаче, когато ние знаем в кой сме повярвали, знаем кой е нашия Бог, колко е силен, колко е мощен, колко е славен и как едновременно толкова много ни обича. И това е толкова съкрушаващо. Това е много съкрушаващо. Мен поне и днеска така, и вчера ме съкрушаваше, и цяла седмица, да ви споделя, цяла седмица ме съкрушаваше това, че просто Бог иска да сме близо. По-близо, повик за близост, повик за святост. Да го познаваме наистина в пълнота, защото Той е достатъчен. И това е толкова силно. Просто всяка една ситуация, всяка една буря, Той ще стане и ще смъмри ветровете, ще отихнат вълните, ще стане пълна тишина. И тогава Святия Дух говори. И толкова е невероятно. И така, нека се изправим и да бъдем така с очакване към Бога. Не знам дали сте го чували това изречение, обаче в нашата църква се е казало и се е проповядало, че Бог се движи, когато има очакващо сърце. Когато ти дойдеш с очакване и знаеш, че Бог е тук и няма нещо, което да те поклати, няма ситуация, която да ти каже: ти днеска няма да получиш, гледай колко си грешен, гледай какво си направил тази седмица, не си имал много време с Бога. Не. Просто отхвърляме тези лъжи, отхвърляме ги, защото дявол иска да ни държи далече. Дявол иска да ни държи далече, а Исус иска да сме близо. Боже, благодарим Ти, Татко, благодарим Ти, Господи, за Твоята любов. Благодарим Ти за тази любов, Господи, която просто беше в Твоето сърце, която, Боже, Ти помогна да изпълниш призива, който имаше от Отец, който беше приел. И тази любов е тази, която, Господи, Ти те държеше. Просто отидеш на кръста и да умреш и дори нищо да не направиш. Просто се предаде като агне на клане, без да издаде глас. И аз Ти благодаря, Господи, за Твоята любов. Благодаря Ти, Господи, за това, че днеска можем да застанем, Боже, пред Тебе, както през цялото време, Боже, ние стоим. И аз Ти благодаря, Боже, за Твоето действие тази сутрин. Благодаря Ти, Господи, за това, че тази сутрин Ти съкрушаваш сърца, Ти ще съкрушиш сърца, Ти ще докоснеш сърца. Ти, Господи, просто ще оперираш, Боже, в нас вътре неща, които не са Ти угодни. Ще бъдат изкарани, Боже, ще бъдат изобличени, ще бъдат, Господи, показани на светлина, така че дявола да няма право повече да стои там. И аз Ти благодаря, Господи, за тази сутрин, за това хваление, Боже, с което ще влезем в Твоите дворове. И аз Ти благодаря, Татко, за това, че всяко едно сърце на това място, което ще ни гледа по-късно,
Аз ти благодаря, Тати, за това, че бъде отворено. Дявола няма да има сърцата ни, дявол няма да има сърцата на този град, на хората, които са в Бургас. И аз ти благодаря, Татко, за това, че ти ни подаряваш хора. Ти ни подаряваш хора, както ти подари, Господи, на Павел в онази буря, Боже, в лодката ти подари целият екип, Господи, там на лодката ти му ги подари. Ти му ги подари и ние искаме, Боже, да ни подариш хора, Господи, в този град, за да можем да бъдем, Господи, тези благовестители, да изпълним, Боже, нашия призив, Господи, като християни, това да разпръскваме тази светлина. И аз ти благодаря, Татко, за това, че ти ни викаш ни по-близо до Исус, по-близо до Твоето сърце. Исус, който разкрива Отца, за да можем ние също да познаем Него. И аз ти благодаря, Святи Душе, за тази сутрин, за това, че, Боже, няма да си тръгнем същите, няма да си тръгнем по начина, по който сме дошли, няма да си тръгнем с настройките, с чувствата и с емоциите и с начина, по който гледаме, по същия начин, по който сме дошли. И аз ти благодаря тази сутрин, Боже, за интимност, Боже. Просто наистина да останем само аз и ти, да останем във вътрешната стаечка, да останем, Господи, самички. Просто сами да имаме общение с Тебе, да имаме лично общение с Тебе, Господи, да говориш, Боже, на хора. Благодаря Ти, Боже, че говориш тази сутрин и ще говориш повече и повече. Благодарим Ти за съда, който си изпратил, Господи, тази сутрин. Благославяме го като църква. Искаме, Господи, Боже, слово, което да си дал, което да дадеш, Боже, да дадеш слово, Господи, и ние Ти благодарим Ти. Благославяме пастора, който си поставил над нас. Благославяме го, Господи, благодарим Ти за сила, която даваш в него. Благодарим Ти, Боже, защото си казал, че когато пастира е с нас, стадото няма да се разпръсне, но дявол иска да удари пастира, за да може да разпръсне стадото. Но ние се събираме, Боже, в единомислие, в единодушие и в един дух и благославяме нашия пастор. Благодарим Ти, Боже, благодарим Ти, Татко, за любовта, която е на това място. Благодарим Ти за свободата, благодарим Ти за присъствието, Святи Душе, което Ти ни благославяш и с което, Господи, Ти ни помазваш. Едно помазание наистина да капи, Боже, тази сутрин. Помазание, Господи, помазание, което да струшава всеки един хомот в името на Исус. Всяка една крепост, всяка една заблуда, Боже, да бъде премахната и да бъде открита. И ние Ти благодарим, Боже. Благодарим Ти, Татко, благодарим Ти за Твоето действие в името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Величие и власт
Защото знам, че има мир в Тебе. Говоря Исус. Изговарям името на Исус. Докато се разбиват робствата, надежда, свобода говоря Исус. Име на сила, Той изцелява, дава живот, събаря крепости, прогоня мрака, гори в мен. Име на сила, Той изцелява, дава живот, събаря крепости, прогоня мрака, гори в мен. Изговарям името на Исус над страха и безпокойството, върху душите вързани в депресия. Говоря Исус, изговарям
съграждаш, ти идваш и умиваш, едно докосване от теб и ставам нов. Ти идваш, съживяваш всяко мъртво място, едно докосване от теб и ставам жив. Ти идваш и съграждаш, ти идваш и умиваш, едно докосване от теб и ставам нов. Ти идваш, съживяваш всяко мъртво място, едно докосване от теб и ставам жив. О, ставам жив. Чрез духа ставам жив. Исус, и ставам жив. Исус, възкачи се на престола на сърцето ми, аз искам те. Управлявай в пълнота всяка част от мен, аз искам те. Никой друг не вижда ясно, така дълбоко в мен, аз искам те. Възкачи се, Исус, възкачи се на престола на сърцето ми, аз искам те, аз искам те. О, аз искам те, да бъдеш мой Бог, аз искам те. О, Исус, аз искам те. О, Исус, да, Той е Бог. Той е Бог. Той възкръсна от смъртта, да, Той е Бог. Всеки ще се поклони и се ще изяви. Исус Христос е Бог. Да, Той е Бог. Той е Бог. Той възкръсна от смъртта, да, Той е Бог. Всеки ще се поклони и се ще изяви, че Исус Христос е Бог. Алелуя! Слава на Бога! Боже, благодарим и Ти.
Благодарим и Ти, ние Ти отдаваме славата тази сутрин. И ние сме тук, за да се поклоним на Тебе, да издигнем името на Исус, да отдадем слава на името Му. И Господи Боже, Ти да сложиш вътре в нас живот, защото Ти си живота, Ти си истината, Ти си възкресението и ние имаме нужда, Боже, от Твоята личност в нас и качествата, които Твоята личност произвеждат, да бъдат силни и мощни в нас, така че да можем, Господи, ние да бъдем като Тебе в името на Исус. Ето, застанали сме тук на това място, Боже, и ние очакваме Твоето действие помежду нас и в нас. В събранието очакваме, Господи, Ти да си прославяш. Очакваме, Господи, Ти да носиш така плод чрез нас и да може да идва промяна, както в нас, така, Господи, и в обществото, където Ти ни изпращаш. Благодарим Ти за светлина, благодарим Ти за огън. Благодарим Ти, Господи Боже, за думи, които Ти слагаш в нас. Благодарим Ти, Боже, за живот, който е различен от този живот, който света предлага. Благодарим Ти, Господи, не просто за алтернатива, а говорим за истина, за оригинал. И, Господи Боже, благодарим Ти, че ние сме в Тебе и там имаме всичко това, което се нуждаеме. Сега се молим, Господи, благослови ни. И аз се моля, Господи, благослови всеки един, който е тук на това място. Благослови моите брати и сестри. Благослови, Господи Боже, това събрание и нека да бъде просто време на освежаване. Нека да слязат освежителни времена от трона на Господа, за да бъдем променени, да бъдем съживени, да бъдем различни, Боже. В името на Исус всяка тъга да си отиде, всяко обременяване да си отиде, всяка депресия да си отиде, всяка немощ и слабост да си отидат от нас. Нека да бъдат разблокирани умовете, сърцата ни, телата ни, за да бъдем настроени на Господа, на вълната на Господа, да може да получаваме и да можем да даваме, да се превръщаме в канали, които Ти да употребяваш за Твоя слава в името на Господ Исус Христос. Боже, аз се моля просто за войници, моля се за хора, които са силни, които са смели. Моля се, Боже, за църква, която е угодна на Тебе, в името на Господ Исус Христос. Благодарни сме Ти, ето даваме Ти хваление, Боже, защото го заслужаваш. Даваме Ти цялата слава, защото я заслужаваш. Даваме Ти цялата почет и хвала, защото ги заслужаваш в името на Господ Исус. И нека всичко да бъде за Твоя слава. Благодарим Ти, Боже, благодарим Ти, че Ти имаш приготвено за нас тая сутрин храна за духовете ни, храна, която да ни привдига, да ни привлича при Тебе и да ни изпълва да бъдем силни, да бъдем смели в името на Господ Исус и цялата слава нека да бъде за Него. Амин. Амин. Слава на Бога. Благодарим на Бога. Бог да ви благослови. Може да седнете. Радвам се, че сме заедно пак. И така, да можем да бъдем като едно тяло в присъствието на Бога. Благодарим, че на Бога за това, че Той ни удостоява с всичко това, от което има нужда за живота и за благочестието. Както казва апостол Петър, че Той ни е дарил, Той ни е дал всичко необходимо за живота и за благочестието. И ние сме благодарни на Бога за това нещо и всичко е скрито там, при Него, в Него. От нас се иска и ние да сме в Него, при Него, в Неговото присъствие. Източника на живот е там. И така, просто тогава всичко се променя, тогава всичко се търпи промяна, търпи трансформация и ние не се чудим какво да правим в дадената ситуация, но сме насърчени, защото винаги във всяка една трудност имаме всичко, от което се нуждаеме. И това е предизвикателство, това е нещо, което ние всеки ден трябва да се така предизвикваме да го вършим. Имам предвид да обновяваме вътрешния си човек, за да може това, което Бог има за нас, да става реалност. И Бог иска не само да го пазим за нас, Той иска да го провеждаме, ние да бъдем като канали, да бъдем като проводници. Това е нещо, което Бог иска. Да не бъдем егоисти. Духа на последното време и духа на света носи точно това егоизъм. Егоизъм. Обаче ние като християни не трябва да бъдем такива. И освен в материалните, говорим и за духовните неща.
Говорим и за нещата, които касаят вътрешния човек и духа. Така че винаги трябва да бъдем даващи, благославящи. Винаги трябва да искаме това, с което Бог ни е благословил нас, то да благославя и други хора. И може би някой от вас го е преживявал, може би сте чували такива примери за хора, които, когато срещнат Бога, те не могат да го търпат, да го пазят вътре в себе си. Веднага отиват и започват да свидетелстват. И обикновено ви казвам, нали, трябва да ви кажа, че това го правят хора, които са били затънали много в греха. Тези, които са били затънали много в греха, нали, в тъмнината, в мрака, когато Бог ги срещне, те оценяват много високо оценяват това, което Бог направи за тях, жертвата. И те нямат никакви пречки, никакви прегради, отиват, започват да споделят, да свидетелстват и виждат хората, които са там, тяхното обкръжение били, те виждат промяната и те също биват предизвикани да дойдат при Бога. Нали, не е така с хората, които така са малко по-дълго време са били в религията. Нали, защото много от нас сме пораснали в църква. И аз също съм пораснал в църква. И Бог не ме е срещал по такъв драматичен начин, както, примерно, някой от вас е срещал. Нали, както Павел срещна там на пътя. Не съм виждал видения, не съм виждал изпадал в изтъпление, не съм имал някакви такива драстични трансформации. При мен трансформацията и промяната е станала малко по малко. И да ви кажа, тя е била просто, защото аз не съм знаел. Нали, тъмнината в мен е била просто, защото не съм знаел истината. Там, където съм ходил, където съм бил, никой не ми е говорил за покаяние, никой не ми е говорил за дух, душа и тяло, никой не ми е говорил за духовен човек и така нататък. И това нещо ме е карало да живея като всички останали религиозни хора, вярващи, които не принасят никакъв плод в живота си. Те просто си живеят и ходят на църква. Обаче като излезат от църквата са си същите, като светските. Няма никаква разлика. И нали, при мен е станала малко по малко. Някой като ме пита, кога беше датата, която ти се новороди? Де да знам? Аз не знам. Аз цял живот съм в църквата. Нали? В началото не съм го осъзнавал. Малко по малко и не е дошло откровението изведнъж. Да кажеш, еди коя си дата, аз преживях Божието откровение и от този ден нататък аз съм нов човек. Ми не е било така. При мен лично. Има хора, които при тях е така. И такива като мен, които така са живяли така малко по-религиозно, нали, да си измиват съвестта, нали, при тях е малко по-различно. Те не го оценяват чак толкова много. Тоест, тези, които цял живот са били в това, което са в момента. В религията, в църквата, не го оценяват. Сега не казвам, че няма истински вярващи помежду нас. Има. Аз вярвам, че вече съм истински вярващ. Нали, вярвам, че вече живота ми е променен и трансформиран. Искам да кажа, че не е било така. Обаче не на много хора, не на масата от хората Бог се открива. Много от тъй наречените християни продължават да живеят в религия и в заблуда. И те продължават да се наричат християни, ходят на църква, обаче не принасят плод. Няма плод. И това нещо е тъжно до някъде, до друга степен, нали, в друга така област, нали, как да кажа, в друг смисъл, нали, Бог казва, че точно това трябва да стане. Бог ще отдели, казва, овцете от козите и ще каже на едните застанете от дясната ми страна, на другите застанете от лявата ми страна и на тези, които са от дясната, каза, той ще се обърне към тях и ще каже, елате сега, влезте в моето присъствие, радвайте се, просто защото аз бях гладен, нахранихте ме, бях жаден, напоихте ме, в тъмница бях, вие ме споходихте. И те ще кажат, Господи ми, кога се е случило всичко това нещо, ние не сме правили такива неща. На теб да сме ти давали храна, да сме ти дали вода. Той ще каже, понеже сте го направили на един от тези най-малките мои братя, на мене сте го направили. И виждате ли как Христос се идентифицира с тези, които са истински. Той казва, най-малките мои братя. Кои са най-малките негови братя? Тези, които живеят истински за него. Тези, които наистина са преживяли трансформация чрез откровение, чрез Слово от Бога и те са дошли при него и сега се стремят да живеят за него. Не по догми и правила, а просто се опитват да чуват гласа на Бога. Това не става с усилие и с насилие, но това става с взаимоотношение. Чуват гласа на Бога.
Нали така казва Римляни 8:14? Тези, които са водени от Божия дух, те са синове на Бога. Съгласни ли сте? Така че това, които са водени от Божия дух, те са синове на Бога. Да, те са Божии синове. Така че, ето, виждаме как ние стоим сега на прага на един избор. И избора е този. От коя страна ще съм? От лявата или от дясната? Тук ли ще бъда или тук ще бъда? И ние решаваме това, което Бог ще каже на нас, когато го срещнем един ден. И дай Боже да го срещнем. Нали? Това не е обезсърчително, това е насърчително. Просто предизвикващо, за да може ние да се предизвикваме и да вземем решение къде ще бъдем. Още сега. И нещата продължават при някои хора за дълго време, нали? При някои по цял живот, при някои малко по-кратко време, в зависимост от това каква е целта на Бога за нас, за всеки един от нас по-отделно и къде се намираме сега в момента, но нека да говорим след малко, нали, по Словото, относно Словото. Имам нещо да ви споделям тая сутрин. Няма да, може би да бъде нещо сложно, но това, което ще направим преди това е нещо различно, слава на Бога. Аз ще покана тук сега едни млади хора да дойдат при нас. Заповядайте, млади хора. Младите хора са взели решение, че ще ходят заедно и ще... Заповядайте. Така. Това, което се иска от нас като църква е да ги благославяме. Нали? И вярно е Словото, което казва, че тия, които са последни, може да станат първи и да изпреварат тия, които са били преди тях. Така че, в смисъл такъв, това, искам да кажа, че това не е първата, така, бих казал, такова събитие в Бургас, а пък в Сливен все още нямаме. Нали? Така че вярваме, че ще предстоят и в Сливен. Нали? На другите места, дай Боже, ма там е имало. Нали? Пък при нас не е имало Сливен и в Бургас. Така че сега ние ще ги благословим. Те са взели решение. Нали, Митко каза, че е направил предложение и аз казах и какво каза девойката. Отказа ли? Той каза не, в никакъв случай. Нали? Тя се съгласи. Така че сега ние ще ги благословим и очакваме скоро, нали, да има преди плода, нали, има друго. Да. И плода ще дойде, не се притеснявай, да. Така че сега ще ги благословим. Айде да се молим за тях. Боже, аз се моля сега за Митко и за Анелия в името на Исус Христос. И Боже, аз ги благославям с това тяхно решение, което те са взели. И се моля, Боже, просто Твоята опазваща ръка да бъде с тях и да ги водиш, Боже, в съвместният им живот и пътя, който са решили да ходят заедно. Аз се моля в името на Исус Христос да им дадеш сила, за да се опазват и сърцата и телата си. Не само до сватбата, но и след това, Боже. Целият им съвместен живот да се пазят от нечистотата и от мръсотията, която врага иска да вкара и да сложи вътре във всеки един от нас. Благословявам ги в името на Исус Христос за богоугодни решения, за стъпки, които са водени от Бога и се моля за тях, Боже, живота им да бъде благословен, да бъде проспериращ, да бъде просто предаден изцяло на Тебе, за да може наистина да видим плод, както и нашия брат мечтае да види плод. Боже, ние се молим за тях в името на Исус, просто ангели да бъдат с тях и те да бъдат за пример. Нека да бъдат семейство за пример. Нека да бъдат, Господи, просто хора, които носят светлината и носят, Господи, просто желанието да светят в този свят и в това общество. Благославяме ги в името на Исус и нека, Господи Боже, да видим до край свършена тая работа, която си започна в тях. Благодарим Ти, Боже, за тях, че те са част от семейството ни и ние се молим, Боже, да ги опазиш и да ги водиш в пътя им заедно в името на Исус. Амин. Амин. Бог да ви благослови. Може да седнете. Радваме се за вас. И трябва да има първи стъпки, за да може да се престрашат и останалите. Така че Бог да ви благослови. Радваме се. Хубаво е да се случват такива неща. Някой ще каже, ми той идва края. Христос идва, има ли смисъл, има ли време? Наистина виждаме, че нещата се изпълняват, белезите се така извършват, изпълняват се. Не знаем какво ще стане, кога Господ Исус Христос ще дойде, може и да дойде скоро.
Може да дойде другата седмица на 24-ти, а може и да не дойде другата седмица на 24-ти. Така че бъдете в очакване. Кога ще дойде Господ? Това е хубавото, че ти не знаеш кога ще дойде, обаче го чакаш всеки момент да дойде. И той дори да се забави и да дойде след 5 или след 10 години, ти не си изживял на празно тези 5 или 10 години. Защото постоянно, през цялото време в теб е имало едно очакване, един копнеж, един огън е горял, за да срещне Господа и да бъде заедно с Него. И това е... Помните, когато Яков отиде да работи на Лаван, нали? Той трябваше да работи 7 години за по-малката дъщеря, обаче той го излъга. Оказа се, че му е дал по-голямата и после му каза, нали, още 7 години за другата, за по-малката. Т.е. работи 14 години общо за двете. И там е записано, че поради любовта към нея, тия години му не знам какъв беше точно израза, просто той ги счете или сметна ги, или ги сториха му се като просто нищо. Като един малък къс период от време. И това нещо е преобраз, т.е. нещо, с което Бог иска да насочи на нашето внимание, че виждате ли, когато има любов, разпалена любов вътре в сърцето на църквата към младоженеца, към това, който идва за да ни вземе, просто това време на чакане тук ни се струва като един кратък период от време, който минава изключително бързо. Така че насърчавам ви, разпалвайте огъня вътре в себе си. Разпалвайте огъня. То не става пак на сила, но то става казахме, взаимоотношения. И тая сутрин ще говорим за завладяване на обещанията, защото ние знаем, че имахме слово, обаче времето минава и ние го забравяме това слово. И сега, не просто, защото това ми е дошло на ума, нямаше какво друго да говоря, но така бяхме на едно място в тая седмица, през тая седмица и там се молихме и това слово тогава дойде към мен и аз размишлявах върху него и всъщност дойдоха едни стихове, след малко ще ги прочетеме. Размишлявах върху него и това, което видях така усетих е, че трябва да споделям върху него, върху това слово. Относно завладяването на обещанията. За да може да завладеем обещанията, които Бог ни е дал, вижте, ние трябва да гледаме всъщност преобраза на това, което е в Новия Завет, всъщност Стария Завет. И знаете, че най-така яркия преобраз или най-ярката сянка, това е еврейския народ, който беше в робство и който за дълги години, 430 години беше там в Египет. Той робуваше на фараона и Бог го изведе един ден и Бог каза, има земя, която трябва да завладеете. И това беше Ханаан. Този Ханаан, той им го беше обещал. И за да може да завладеят всичко това, което те трябваше да завладеят и което Бог им беше обещал, това, което трябваше да се случи е те да влязат в поредица от битки, които всъщност определят войната. Вие знаете, че една война и тя се състои от много битки. Всяка битка е една малка част от цялата война. И трябва да ви кажа, че ето ние като християни също сме въвлечени във война. Искаме, не искаме, ние сме въвлечени във война. И знаем, че нашата война не е такава, каквато е била тази на израелтяните в пустинята и тогава, когато са излезнали в Египет. Така че, говорейки за тях или за това, което пише в Стария Завет, ние винаги гледаме на нас, на себе си, само че по духовен начин, в духовен смисъл. И има много битки, които ние трябва да спечелим, за да можем да завладеем обещанията. Обещания не се печелят или не се завладяват с пасивност, с стоене в удобно място. Място, където на мен ми е приятно, на мен ми е удобно. И аз се чувствам приятно там, комфортно се чувствам. Тоест, обещания се завладяват тогава, когато не ни е въобще комфортно. Тогава, когато не ни е въобще удобно. Тогава, когато има опасност дори за животите ни. И ако Бог ни е говорил нещо или е дал някакво слово, то означава, че всъщност ние трябва да се предизвикаме и всъщност да видим дали въобще участваме в битката за завладяване на обещания. Обществото днес се стреми точно към това, към комфортност, към комфортен живот, към удобство и понеже много от християните са приели от духа на света,
някак си е изкривено и самата представа за богоугоден живот, за това, че Божия план за моя живот е този. Ние се стремим също към комфорт и към удобство и да ви кажа, не винаги е добре това нещо. Не винаги е добре. Ние трябва да предизвикаме себе си, за да влизаме в битки. Да влизаме в битки, да се борим, да спечелим войната. Тази война, която е за нашите души. Не само. Тя е за много други неща. За нашето здраве, за нашето имущество, за нашите семейства, за църквата, дори за града, за обществото ни. И това, което виждаме, нали, по принцип, като война, нали, когато говорим за война, трябва да определим целта на самата война или целта на битките, които водим. В естественото, когато стане въпрос за война, има три неща, към което се стреми войната или битката. И тези неща са записани дори в Словото. И виждате, сега има войни и това, към което се стремят. Например, Русия воюва с Украйна, в случая в момента. Има три основни цели на войната, т.е. на всяка една война. Първата е царството или границите. За да прекори границите. Русия, примерно, давам пример. Аз не съм нито за Русия, нито за Украйна, между другото. Не знам дали съм ви казвал. Аз съм за Бога. Това не означава, че в мен няма състрадание и любов към хората, които погиват и които умират. Аз, да ви кажа честно, не се сещам много често да се моля за тях, обаче има случаи, понякога се сещам и се моля. Говоря за тези, които са в тая война и които умират. Нали? Честен съм сега, няма какво да ви лъжа. И едната от целите е просто да прекори границите на царството. Русия иска да завземе, примерно там, какво беше, Крим, там Донецка област, не знам каква друга област, не съм ходил никога в Украйна и не ги разбирам точно за коя територия воюва, нали? Обаче това, което искам да ви кажа е, че границите са много важни за царствата, когато те воюват. И виждате ли, ние също воюваме. Кои са нашите граници, за които врага воюва с нас? И ние знаем, че всъщност Словото е това, което ни поставя граници, което ни определя мястото, в което ние да живеем. Или присъствието на Бога. Извън от тебе, казва, няма добро за мен. Нали така казва Словото? Отдясно на тебе всякога веселие. Значи ние трябва да бъдем в Христос. Сатана се опитва да прекори границите духовните и ние да си мислим, че всъщност това, което ние си мислим, че е Христос, то да не е Христос. Не знам дали се изразих разбираемо. Иска да прекрои нашите граници, нашите ограждения. Първо, границите имат сигурност в тях. Никой не дава да му влизат в неговия имот, в неговите граници. Там има сигурност, има опазване. И тогава, когато ние сме в истинските граници, в които Христос ни е поставил да живеем, тогава има сигурност и безопасност за нас. В момента, в който ние излезем от границата, може и да сме заблудени, може и по незнание да съм излезъл, не нарочно. Обаче врага е там и той чака. И той веднага се опитва да удря и да стреля. И ние знаем, че това, което говори Словото е, че всъщност той е този, който иска да открадне, да заколи и да погуби. Така че ние се борим за граници. Второто нещо, за което се бориме, е за сила. Вие знаете, че ето сега има битка, коя ще бъде най-голямата сила световна. Било то икономическа, било то военна. НАТО ли ще бъде, Китай ли ще бъде, Русия ли ще бъде, нали? Съединените щати ли ще бъдат. Това, което виждаме е, че битката, освен за граници, тя е и за сила. Сила. Просто искат те това искат, между другото, демоните. Те искат да властват, искат да издевателстват дори. За кой е тая сила? И просто някой да не може да се опълчи срещу тях и да може като скръцнат с зъби, уния да козируват и каквото им кажат, това да правят. Сила. И третото нещо, за което воюват в естественото, е слава.
За да може хората да видят и да кажат, ей, браво, тия са най-силните, нали? И тия са голяма работа, тия са велика работа. И има хора, които, нали, връзват на това нещо и са фенове, било на една, било на друга такава политическа или икономическа или военна сила и дори стават фанатични, стават фанатизирани. Включително и на политически идеи, цели и така. Това, което виждаме. Значи говорим за царство, говорим за сила и говорим за слава. Интересното е, че всичките тези три неща, нали, са част от молитвата, която Исус се молише. Много интересно. Вчера ми направи впечатление и тази сутрин също. Той казва Матей 6.13. Защото Твое е царството и силата и славата. Значи всичко е в Него. Всичките тези неща. А в Данаил 2 глава, тогава, когато имаше един сън, нали, царя, Навуходоносор, и Данаил получи откровение от Бога, какъв беше съня и всъщност какво беше неговото значение, той се обърна към царя, към Навуходоносор и му каза: царю, как беше, сега точно стиха не си го спомням, но го четах вчера и си така размишлявах малко върху него. Той каза: небесният Бог е дал на тебе и царството, и силата, и славата. Това означава, че всичките тези неща са в Него и Той ги дава на този, който иска. Нали? Той ги дава на този, когото иска. И сега, нали, пак се връщам на молитвата на Исус. Интересно е, че Исус, когато се молише с тази молитва, Той даваше за пример на учениците си. И това, което Той всъщност искаше да каже, нали, има смисъл, който Той иска да ни предаде, е, че всъщност, виждате ли, и царството, и силата, и славата са скрити в молитвата. Всичко това, към което се стремат всички тия светски управници, всичко това е скрито в молитвата. Само че тук не става въпрос за оръжие, не става въпрос за нали, убийства, не става въпрос за такива неща. Тук става въпрос за съвсем други неща. Говорим за духовните, нали, в духовен преобраз. И царството, и силата, и славата, нали, това, което каза Исус относно царството, беше, че ако аз или ако вие, или как беше стиха, чрез Божия пръст изгонвам Сатана, това означава, че неговото царство е дошло върху вас. Нали? Ако аз чрез Божия пръст изгонвам Сатана, това означава, че неговото царство е дошло върху нас. Оръжия. Той говори относно оръжията в 2 Коринтияни, в 10 глава. Апостол Павел всъщност. Бог го говори чрез апостол Павел. Чакай да отида да ги прочита. 2 Коринтияни, 10 глава, 3 и 4 стиха. Може и тук да ги прочетем всъщност и на монитора. Да, ето тук е достатъчно, да. 2 Коринтияни, 10 глава, 3 и 4 стих казва: защото макар и да живеем в плът, ние не воюваме по плът. Това е много познат стих, нали? Знаем. Значи от тук първия стих, 3 стих, който прочетахме, на нас ни говори, че всъщност битките, които ние водим, не са тези, които в Стария Завет водиха с мечове и с копия и с убийства и така нататък. И виждаме, че хората така се бият. С мечове и с убийства. Просто това, което в света... Даже има хора, които не са съгласни с други хора и не смеят да говорят просто е така. Просто взимат една пушка, качват се на един покрив и застрелват го и заминава. Като той си мисли, че просто по този начин ще победи. По този начин, нали, аз спечеля битката, защото този човек вече го няма. Само, че не си дава сметката, че, нали, спомните в Новия Завет, тогава, когато християните бяха гонени и бяха убивани, това, което се случваше, е, че семето се разпространяваше много по-силно и много по-мощно и много по-бързо. И затова видя врага, че не става по този начин и той каза: ми хубаво, щом не става с убийства и с
мечове и с копия, тогава ще говорим на един управител, който да направи християнството официална религия. Сега някои даже са така канонизирани за светци. Константин и Елена, вие знаете. Нали, аз не мога да кажа те истински вярващи ли са били или не са били. Не мога да го кажа. Макар че са канонизирани за такива. И така де, просто искам да кажа, че ето, какво каза Бог тук в своето слово. Каза, макар и да живеем в плът, ние не воюваме по плът. И 4 стих казва, защото оръжията, с които воюваме, не са плътски. Интересно, с нощи си легнах да спа и този стих излезна в главата ми. Оръжията, с които воюваме, не са плътски и не казва, а са духовни, а казва, а са силни пред Бога за събаряне на крепости. Много интересно. Което автоматически означава, че духовните оръжия, за които говори апостол Павел, които са записани в Ефесяни 6 глава, няма да ги четем сега. Нали? Духовните оръжия не само там. Сега днес ще разгледаме всъщност 2 оръжия, ако ни стигне времето, може и само едно да видим. Духовните оръжия са много по-силни от плътските. Някои хора са така, не знам, трогнаха много от убийството на този човек, нали. Аз да ви кажа, не го познавах до този момент, до който не видях, че са го убили. Нали, тези дни, които убиха този човек в Америка там. Млад човек, 31 годишен. Изведнъж гръмна всичко. Целият интернет гръмна, и светски, и християнски сайтове, и всичко гръмна. И много така християни се застъпиха, нали, няма лошо, аз не казвам нещо лошо, че има в това. Застъпиха се за това, нали, да пускат постове по този въпрос и така нататък. И всички се чувстваха длъжни да кажат нещо. И размишлявах малко така в мен. Какво се очудваме? Какво толкова се очудваме? Не е ли записано в Словото на Бога? Аз даже го споделих в четвъртък на молитвата в Сливен. Там е записано в 24 глава на Евангелието от Матея. Там се казва, че те го питаха кога ще дойде край. Те казаха земетресения, войни, слухове за войни. И казва, не се безпокойте, не се притеснявайте. Това не е края, това е само началото, нали? Исус го казва. И тогава Исус говори, мисля, че беше 8 или 9 стих, 24 глава на Матея. Там казва, ще ви предадат на мъки, ще ви убиват, нали, заради името ми. И аз съм си казал през годините, как може, нали? Ние не живеем във времето на Османската империя, ние живеем в демократично време, ето да е точно в демократично време. Има хора, които няма да бъдат съгласни с нашите убеждения, с нашите виждания. И тяхните оръжия не са като нашите. Те вадат пушката и стрелят. Включително и властта ще стане на това положение. Властта, дори да не те разстрелва, тя ще почне да те закарва, да те води по затвори, да ни връзва, да ни води по затвори. Ето вижте, тогава ще ви предадат на мъки, ще ви убият и ще бъдете мразени от всички народи заради моето име. И се оказва, нали, там, че този човек е бил пълен с омраза, който вади пушката и стреля. Гледам да не съм много да се вглъбявам в такива неща. Обаче така, ви казвам, че навсякъде всеки гръмна. Значи, ще бъдете мразени от всички народи заради моето име. Обаче, знаете ли какво ми прави впечатление? Това относно оръжията. Сега, относно победата. Кой е победителя в случая? Единият човек, който воюва с духовно оръжие, другият човек, който воюва с плътско, с естествено оръжие. И естествено, че той, който воюва с пушката и с пистолета, ще убие този, който воюва, нали, с духовното оръжие. Естествено, че е така. И ще кажеш, ама добре, не каза ли преди малко, не прочетахме ли в Словото, че всъщност духовното е по-силно от плътското, от естественото. Това прочетах, да. За да разберем всъщност за какво става въпрос, нали, кое е по-силно и как работи Бог, трябва да разберем всъщност какво означава победа. Кой е победител? Кой е победител? Този, който ме убива или който убива някого ли? Примерно ти воюваш с някой, ти имаш враг, имаш някой враг. Нали, говорим също и за духовни врагове. Дай да отидем в Евангелие на Йоан 16 глава, да видим там какво пишеш. Евангелие на Йоан 16, дай 32 и 33.
ето, настава часът, дошъл е вече, да се разпръснете всеки при своето си и мен да оставите сам. Но аз не съм сам, защото Отец е с мене. Това ви казах, за да имате в мене мир. И вижте какво каза. В света имате скръб, но дерзайте, аз победих света. Нека да стои този стих тук сега. Това ви казах, за да имате в мене мир. В света имате скръб. Къде е мира? В Бога, в Исус. Къде е скръбта? В света. Значи от тук ние може да разбереме, ако в нашия живот няма мир, а има скръб, нали, къде се намираме? И това трябва да ни говори, че ние трябва да бягаме при Бога. Трябва да бягаме в Неговото присъствие. Просто не се чуди кой помазан човек да намериш, за да се моли за тебе. Тичай и при Бога, падай на колене и започвай да викаш към Бога, за да бъдеш ти и Бог едно. В света имате скръб. Дерзайте, аз победих света. Тук говори за победа. Е хубаво, той това го каза преди 2000 и колко години? 2000 години. Ами ние виждаме, че света още е вънка. Света още е жив. Жив ли е? Ми духа на света е тук, нали? Апостол Павел това говори. Относно духа на света. И ние се пазим. Да не ни повлияе, да не ни по някакъв начин окаже някакво негативно въздействие. Значи от тук ние всъщност виждаме, Исус го каза, аз не ви говоря измислици, Исус го каза, всъщност кое е победата? Победата не е да убиеш врага, който е срещу тебе, нали? Защото той каза, и апостол Павел каза в 1 Коринтияни 15 глава, той каза там 50 и кой стих беше, погълната беше смъртта победоносно. Минало време. Погълната беше смъртта победоносно. И там каза, цитира един пророк и казва, о смърт, къде ти е победата, о смърт, къде ти е жилото. Е хубаво, ма смъртта продължава да върши днес. И всъщност, виждате ли какво разбирам аз? Аз разбирам, че всъщност победата не е да застреляш някой, да убиеш някой физически. Победата е да може да се откъснеш от неговото влияние. Да се откъснеш от състоянието на робство, да бъдеш под този човек. Нали така каза? Поради страх от смъртта, през целия си живот са били роби. Евреи, книгата Евреи. Да бъдеш свободен означава просто да носиш атмосфера на свобода вътре в себе си. И ти пак можеш да работиш за някого. Ти пак можеш да слугуваш на някого. Обаче въпросът е атмосферата вътре в сърцето ти каква е. Трябва да ти кажа, че ако атмосферата вътре в сърцето ти е атмосфера на свобода, няма абсолютно никакво значение кой те експлоатира и какво иска да направи с теб. И не казвам бъдете роби. Апостол Павел го каза, ако можете да бъдете свободни, възползвайте се от тая ситуация. Но искам да кажа, че свободата е въпрос на атмосфера, на отношение вътре в самия мене. Тоест битката е вътре в самия мене. И същото го каза Исус. Ето, дерзайте, аз победих света. Въпросът не е, че света е мъртъв. Въпросът е, че света няма власт върху мене. Значи победител е този, който се откъсна от влиянието на врага. Той може да прави каквото си иска. И може да си е жив, и може да си прави неговите си номера, неговите си планове. Въпросът е, че аз съм свободен от неговото влияние. И същото нещо е с победата, нали? Същото нещо е да ходиш в свободата. Ето, например, Исус Христос е Господ, нали? В тая връзка, в тая логика. Исус Христос, ние казваме, Той е Господ. Да, Той е Господ, но Той не е Господ на всички. Той е Господ за тези, които са го направили Господар в своето сърце. Това е обратният пример. Ако искаме така да го погледнем. Така че, ето Бог това иска от нас. Ние да живеем като победители. Т.е. ние да се откъснем от това влияние и да бъдем под друго влияние. Затова Той казва, в мене имате мир. Къде трябва да ходим? При Христос. Защото там имаме мир. И всичките останали неща. Сега, когато ви казах, че дойде Слово до мене тази седмица, нали? Това, което така аз видях е, нали, молейки се, понякога така се случва, молейки се, излизат стихове в умът ми. Излезаха едни стихове от книгата Евреи, от 6 глава. И това
Това е 12 стих. Може би ще прочетем и предния. Чакай само да видя. Не, от 9 стих ще прочита до 12. От 9 до 12 стих. Вижте какво пише там. Обаче, ако и да говорим така, надяваме се относно вас, любезни, за нещо по-добро, което води към спасение. Защото Бог не е неправеден, да забрави вашето дело и любовта, която показахте към Неговото име, като послужихте и още служите на светиите. Значи, как показваме любовта към Бога? Като служим на светиите, нали? Значи това малко в църквите, нали, църквата като цяло е вече позабравено. Служим на светиите. По какъвто начин можем да послужим, ние служим на светиите. Това е нещо, което отново Духа на света е изработил вътре, успял е да изработи в много християни. И то е да гледам моя си живот. Аз си, мен си, моето си. Моето семейство, моя живот, нали? Даже някои не гледат и своето семейство вече. Аз виждам хора, християни, които казват, аз искам за себе си повече да гледам, защото нямам възможност. Искам да гледам на себе си, искам време за себе си. И стават едни раздори и става страшно, става лошо. Обаче вижте, ние не само на нашите близки, на светиите. Служим на светиите. 11 стих. И желаем всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност в надеждата до край. Да не бъдете лениви, това означава мързеливи, нали? Да не бъдете лениви, а да подражавате на онези, които чрез вяра и дълготърпение наследяват обещанията. Чрез вяра и дълготърпение, значи тук ни казват всъщност две неща. Първото е, едно нещо има, което не трябва да правите. Вие като християни. За да бъдете успешни в завладяването на обещанията. И първото нещо е да спрете да бъдете мързеливи. Спрете да бъдете мързеливи. Това нещо е стъпка към успех. Трудолюбие. А мързела точно обратното. Мързела още малко дрямка, още малко сгъване, нали? И казва, ще дойде сиромашията и става зле. Мързела, брата и сестри, е много коварен. Защото някои не го считат за грях, обаче си е точно такъв. Мързела. Но няма да наблягаме на това случая. Ето имаме две оръжия, които тук ни говори. Тук в този превод, който се показва на екрана, пише, тия две оръжия са, първото е вяра, второто е, в моя превод пише устояване, тук пише търпение, едно и също е, нали, думата е на английски, обаче тук е преведена просто по различни начини. Вяра и устояване. И искам да почнем да говорим по този въпрос. Вяра и устояване. Интересното беше, че когато този стих дойде вътре в мен, изведнъж една картина изникна, докато се молих. И тая картина беше на Исус Навин, който стоеше, т.е. заедно с войската. Знаете, Бог ги изпрати да отидат в Ерихон, за да завладеят този град. И изведнъж излезе тая картина. И изведнъж видях как Бог им каза да правят две неща. Едното беше всеки ден в продължение на 6 дни да обикалят стените и второто беше на 7-я ден да обиколят 7 пъти стената. И каза тогава ще нададат вик, ще надуят тръбите и стените ще паднат. Те завладяха града, но има някои подробности, които ще видим след малко. Преди да отидем там, искам да видим относно вярата. Сега, относно вярата ние казваме, когато стане въпрос за вяра, ние говорим Евреи 11.1, това е определението за вяра. И да, това е така. Това е едно от определенията за вяра. И днеска малко по-разширено ще го погледнем, какво всъщност представлява вярата и какво Бог иска от нас да вършим, практикувайки вяра. Първата история, която ще видим, нали, преди да отидем в Исус Навин 6 глава, първата история се намира в Матей 8 глава.
Това е историята, когато един военен човек, стотник, отиде при Исус и му каза: Господи, слугата ми умира. Матей 8 глава. Това ще я прочетем. Ще прочетем от 5 стих. А когато влезе в Капернаум, един стотник дойде при него и му се молише, казвайки: Господи, слугата ми лежи у дома парализиран и много се мъчи. Исус му каза: ще дойда и ще го изцеля. Стотникът в отговор рече: Господи, не съм достоен да влезеш под стряхата ми, но кажи само дума и слугата ми ще оздравее, защото и аз съм подвластен човек, който пък има подчинени на мене войници, и казвам на този: иди, и той отива, и на друг: ела, и той идва, и на слугата си направи това, и той го прави. Исус, като чу това, почуди се и рече на онези, които идеха след него: истина ви казвам. Тук пише в Израел, някои преводи пише дори в Израел. Ето го, дори в Израел. Не съм намерил толкова голяма вяра. Дори в Израел не съм намерил толкова голяма вяра. Но казвам ви, че мнозина ще дойдат от изток и от запад и ще насядат с Авраам, Исак и Яков в небесното царство. А чадата на царството ще бъдат изхвърлени във външната тъмница, там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тогава Исус рече на стотника: иди си, както си повярвал, така нека ти бъде. И слугата оздравя в същия час. Обръщате ли внимание сега? Тук какво пише? 10 стих. Истина ви казвам, дори в Израел е столицата на вярата, трябва да ви кажа. Нещо като Мека, нали? Само че уния вярват в други неща. Израел е столицата на вярата, също е на столицата на закона и на, може би, на религията по-точно. Обаче, вижте, той се обърна към хората и каза: този човек вярва повече от всички, които живеят тук в Израел, нищо, че е езичник. И трябва да погледнем всъщност какво направи той. Той направи основно 2 неща. Той каза на Исус 2 неща. Той нищо всъщност не направи, каза 2 неща на Исус. Първото нещо, което каза, беше: така. Не. Кажи само дума. Кажи само дума и слугата ми ще оздравее. Кажи, това е 8 стих. С други думи, той имаше нужда от слово. Знаете, че вярата има нужда от слово, за да работи и да функционира. Кажи само дума. Господи, виж сега, аз имам нужда. Виждате ли, на нас не ни трябва да търсиме мощните изцелители, на нас ни трябва слово от Бога, за да можем да вярваме. В ситуацията, в която се намираме, първото нещо, което ни трябва е, не някой да ни насърчава по принцип от амвона, трябва ни слово от Бога. И много от нас минават през трудни ситуации, дори някои битки, войни, така нататък, всеки е на различно така състояние. Но виждате ли, брати и сестри, не можем с човешки усилия. Това, което побеждава, Исус каза одеве, каза: не бойте се, аз победих страха. На нас това, което ни трябва, на нас ни трябва вяра. Вярата е да мога да имам слово от Бога, за да може нашата увереност да стъпи върху нещо. Няма ли слово от Бога, тая вяра е фърчаща. Тая вяра е просто един балон под налягане, който много скоро ще бъде спукан. И затова той каза, с уста прави изповед се спася, с сърце вярва и се оправдава. С сърце вярва. И ние стъпваме върху Словото. Стъпваме там. Това е първото нещо, което той поиска от Исус. Кажи дума. Ние трябва да искаме дума. Трябва да искаме лично Слово от Бога. Така, понеже имам няколко неща още да ви кажа, няма много да се спирам. Слушали сте много неща по тия неща. Второто нещо, което той му каза. Аз имам също. Аз съм човек с власт, с авторитет. С други думи, той каза на Исус: Исусе, виж сега, ти си същия като мен, само че ти си в духовното, аз съм в естественото. Ти имаш власт и на тебе са подчинени подвластни там
ангели, архангели, херовими, серафими, не знам. Това искаше да му каже. И каза, аз съм огледалното на тебе, само че в естественото. Казва, имам подчинени на мене войници. И казвам на един, иди, той отива. Тук в моя превод това нещо е пропуснато, обаче в Кинг Джеймс се казва, на друг казва, ела, и той идва. И на трети направи това, и той го прави. С други думи, виждате ли, брати и сестри, ние трябва да имаме разбиране за власт и подчинение. Власт и подчинение. Говорим за спрямо Бога. Нали? Защото ако го имаме спрямо Бога, ние ще го имаме и към тези, които са в естественото наши авторитети и власти. Сега говорим за спрямо Бога. Значи, виждате ли, част от вярата какво е? Когато аз имам слово, върху което да стъпя, виждате ли, много пъти това слово изисква действие от моя страна. И това действие се състои в следното. Отиди, ела, направи. 3 неща. Отиди, където Бог те изпраща. Бог може да те изпраща много пъти при хора, да слага състрадание и любов в сърцето си, ти да ги подминаваш и да викаш, аз не искам с това да говоря. Отиди. Това е знак на покорство към Словото, което Бог ни е изговорил към живота ни. И всъщност вярата е покорство на това Слово, което Бог ни е говорил. Казва ела, с други думи, приближавай се при мене, идвай при мене. Идвай при мене. Виждате ли, много пъти Бог ни говори от амвоните, от Словото, от проповеди, от екраните и той казва, елате при мене, приближавайте се при мене, аз ще се приближа при вас. Ние викаме, добре Господи, нали, сега малко да свърша тук, сготвя манджата и почвам. Обаче след манджата идва и другото. И другото трябва да изчистим пърха, да оберем, нали? Трябва нещо друго да свършим. И не се покоряваме на това слово. Сега не казвам, че всички са така. Аз говоря от моята перспектива. И на трети казва, направи това и той го прави. На някой от вас Бог е говорил преди време. Най-вероятно. Така смятам. Защото сме от много години във вярата. Бог е говорил слово, Бог е дал думи. Нали? Бог е казал, направи това, искам от теб да направиш това. Ти си знаеш кой си. И това, което ние сме правили, сме го отлагали. Или ти си го отлагал в живота си. Аз също съм го правил. Ти си го отлагал, ти си го отлагал, ти си го отлагал и все още не е свършено това нещо. Време е да го активираш, време е да го въведеш в действие. Време е да се покориш на Словото, което Бог е казал и говорил към живота ти. Виждате ли сега една друга перспектива, нали? От тази на Евреи 11.1? Друга перспектива за вярата. Ние пак имаме нужда от Слово, ние пак имаме нужда от думи, които Бог да изговори в животите ни, обаче ние трябва да ги вкараме в действие, ние трябва да ги практикуваме тези неща. Да се покоряваме на Словото, което Бог ни говори. Интересното е, че тогава, когато този стих дойде в сърцето ми, нали, както ви казах тая седмица, аз ви казах, нали, всъщност това ви го казах, че видях картината как Исус Навин, заедно с войската, са там около Ерихон и някои места, други Ерихон. И те се подготвят за битка. И много интересно, вътре в мен дойде разбирането. Това в молитва, пак ви казвам, дойде до мене. Това, което Исус направи, бяха 2 неща, нали? Това дойде вътре в мен. Това, което Исус направи, бяха 2 неща. И всъщност тяхната офанзива или тяхното извършване на Словото, което Бог му говори, ще отидем сега в Исус Навин 6 глава, за да четем някои стихове. Това, което Бог говори на Исус Навин, той се подготвяше да го извърши. И това, което дойде вътре в мене, той извърши 2 неща. Или 2 етапа. Нали? Защото те много неща извърши. Обаче разделени на 2 етапа. Първият етап беше 6 дена, в които те обикаляха по един път и правиха някои други неща. След малко ще ги погледнем. И в мен дойде, това беше периода на вяра. Периода на вяра. И второто нещо, което той направи, 7-я ден, 7 пъти, обикаляйки, нали, носейки също този ковчег със себе си, тръбите, те надуха, извикаха, паднаха стените и те влезнаха вътре в града и извършиха това, което Бог им говори. И това, което дойде вътре в мене, това беше периода на устояване. Нали, четахме отдея, помните ли? Евреи 6,
12. Че Божите хора чрез вяра и устояване наследиха обещанията. Ерихон беше част от обещанията, което беше дал Бог на Исус Навин, на Моисей, на своя народ. Виждате ли сега? И сега искам да погледнем първата част, която касае вярата. Просто това, което усетих, ви казах, че всъщност Бог по този начин, чрез действията, които те извършиха там, през тия първи 6 дена, Бог иска по този начин да опише вярата. И това, което пише, вижте сега. Какво представлява вярата спрямо тая ситуация? Исус Навин, 6 глава. Ерихон беше укрепен и затворен заради израелтяните. Никой не излизаше и никой не влизаше. Първото нещо, което вярата включва вътре в себе си, е изправяне срещу крепости. Изправяне срещу крепости. Което нормалният човек, т.е. не е нормалният, това не е нормалният. Средностатистическият човек не практикува. Човек, който няма вяра и който не практикува вяра, когато види стени, той се плаши. Той се плаши. Той си казва, не е за мен това, ще се обада на някой пастор да дойде с мен да ме подкрепи. А вярата прави точно обратното. Вярата ни кара и произвежда вътре в нас смелост, така че да се изправим срещу крепостни стени. Не говорим за естествени, нали знаете? И това, което много пъти се случва, е, че вътре в нас има стени, които си стоят там с години. И ние казваме, не знам, брат, до кога ще издържа така, не знам. До кога ще изтърпа по този начин, не знам. До когато ти решиш. Мисъл, ключът е в твоите ръце. Решението е в твоите ръце. Ерихон беше здраво затворен заради Израилевите синове. А тук при мен пише, беше укрепен. Това означава, че имаше стени. Има ли стени в живота ти, които те плашат и които те карат да се страхуваш? Или да казваш, не, това е невъзможна територия, аз нямам работа тук. Аз нямам работа. Нека брат Слави да отива. Нека някой друг да отива. Нека някой силен пастор, някой силен помазан проповедник, той да отива там. Много интересно. И това, което пише после, вижте, 2 стих. Господ каза на Исус, ето, предадох го в ръката ти Ерихон, царят му и силните му и храбри мъже. Отново, слово от Бога. Стените бяха там, силните и храбри мъже бяха там, техните оръжия бяха там, най-вероятно издаваха някакви звуци, специфични. И в този момент Бог говори слово. И той каза на Исус Навин, ето, какво каза? Предадох минало време. Предадох Ерихон в ръката ти с царя му, с храбрите му войни. Слово от Бога. Ето словото, на което той трябваше да стъпи. Словото. Значи, щом Бог го е говорил, значи това нещо е така и вече в духовния свят се е случила победата. От мен се иска да следвам стъпките и указанията. Да следвам стъпките и указанията. Знаете ли, много пъти в животите ни по същия начин. Просто ви казвам, има някакви неща, има някакви крепости, Бог говори слово, Бог изявява Неговия план на нас и ние отново продължаваме да бездействаме и да стоим на едно място. Може би, защото не чуваме гласа на Бога. Бог даде слово и на Него. Значи, словото е основна част от това да вярваме, да се покоряваме на вярата. Сега прескачам няколко стиха, защото тук обяснява първоначалната част. Отиваме да прочетем това, което те практикуваха по време на първия етап от превземането на обещанията. А именно през тези 6 дена. През тези 6 дена. Осми стих. И тъй. След като говори Исус на народа, 7 свещеника, които носеха
седемте, тук пише гръмливи, в някои преводи пише военни, някой пише овнишки тръби, които носиха седемте тръби от овнишки рог, да. Тоест 7 свещеника, които носят 7 рога, 7 тръби пред Господа, вървяха и свириха с тръбите. И ковчегът на Господния завет ги следваше. И въоръжените вървяха пред свещениците, които свириха с тръбите, и задната стража вървеше зад ковчега, докато свещениците продължаваха напред, свирейки с тръбите. А Исус, 10 стих, заповяда на народа да не викате, нито да се чуе гласът ви, нито да излезе дума от устата ви до деня, когато ви кажа да извикате. Тогава извикайте. И тъй, Господния ковчег обиколи града веднъж и дойдоха в стана и пренощуваха в него. И после продължиха със същото нещо през останалите 5 дни. Така. Значи видяхме, че вярата се изправя срещу крепости. Видяхме, че на вярата е необходимо слово. Третото нещо. Виждаме тук свещеници, които носят тръби. Свещеници, едни 7 свещеника, които носят едни тръби, които са военни тръби. Неодавна говорих, къде беше, тук ли беше, в Сливен ли? Мисля, че в Сливен, относно тръбите, че един от преобразите, които носят тръбите, нали, с които те надуваха, това беше гласа на Бога. Гласа на Бога. Седем свещеника носят тръби. 7 беше числото за пълнота. В случая в Стария завет става за 7 различни човека, личности. В наше време, как да го прехвърлим в наше време? По какъв начин да разберем? Всъщност тази сутрин Бог ми го откри, аз не го разбирах. Даже вчера цял ден викам, Боже, гледам я тази картина, гледам ги тия неща, обаче не мога да разбера каква връзка има вярата и устояването с Исус Навин, които се бореха там. И всъщност каква връзка има обикалянето на тия свещеници с тръбите и ковчега с вярата? Какво общо имат? И тази сутрин го видях по този начин, нали, понеже ставам рано преди събрание, прекарам време първо с Бога, после чета, размишлявам върху Словото и тогава вече се приготвям да мога да дойда за събранието. Нали, може би ставаме по-рано от бургазли, тия, които пътуваме отдалече. Така че, нали, насърчавам ви и вас да ставате рано, да търсите Бога и така. Но друго искам да кажа. Кой е свещеника? В случая 7 свещеника носят 7 тръби. Кой трябва да бъде свещеника в днескашно време? Кое е точно в теб? Римляни 12 глава, 1 стих казва така: и тъй, братя, представете телата си като жертва жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше духовно служение. Като ваше духовно служение. И ние сме говорили, нали, тук мисля, че и в Сливен съм говорил, пък и може и на други места, може и някои други братя също да са говорили, относно духовното служение. Кое служение е духовно? Това служение е духовно, не което просто има вид на такова. Т.е. когато говоря, изправя се тук и говоря духовни думи. Бог така, Бог така, Бог така, когато говоря за Бога. Но едно служение е духовно тогава, когато източника или този, който служи, не е тялото, а е духа. Вътрешният човек. Вътрешният човек. С други думи, свещеника, нали, също така и Петър говори, сега да не отиваме да се разводняваме, с други думи, този, който служи, който е свещеник днес вътре в нас, това не е тялото, не е душата, това е духа. Духът трябва да бъде истинския свещеник. Същото нещо е с всяка една жертва, която ние принасяме на Бога. Тогава, след малко, когато мини кофата и ние даваме жертва на Бога, жертва принос на Бога даваме, така го наричаме. Това, което трябва да се случи е не просто да помисля колко пари имам, с колко трябва да изкарам, нали, месеца, колко мога да отделя. Но ние трябва да слушаме гласа
на свещеника. Защото свещеника има директна пряка комуникация с небето и той е той, който може да ни даде най-правилното решение, най-мъдрото решение. Значи духът е той, който принася жертва вътре в нас. Така трябва да бъде. Както и тия свещеника. Значи духът, тези свещеници, които носиха тръбите, те символизират или те показват, насочват нашето внимание към духа в днескашно време. Духа вътре в нас. И тогава какво представляват тръбите? Аз ви казах одеве, че бях говорил за това, че тръбата представлява или тя символизира, или тя иска да насочи нашето внимание към гласа на Бога. Към гласа на Бога. С други думи, нашия дух, това, което трябва да прави е да държи Словото, което Бог ни е говорил, защото преди малко четахме, че Бог му говори Слово. И той каза, ето предадах пред тебе градът и силните, и войските, и всичко, което е там. Духът е той, който трябва да хване това Слово. И това, което трябва да прави с това Слово е да го прокламира. Защото през време на тези 6 дни, това, което правиха тези хора, които обикаляха войниците заедно с свещениците, те надуваха тръбите. Обаче Исус навин им беше казал, глас не издавайте, вик не издавайте. Надуваха тръбите. През времето, през периода на вяра, в който Бог иска от нас да стоим във вяра, той може да бъде дълъг период. Както за Авраам беше 25 години, докато видя обещания плод. Това, което ние трябва да правим е да хванем това слово и да го изповядваме, да го говорим. Да го изповядваме. Не просто слово. Аз съм виждал хора, които се разболяват тежко от рак и взимат едно слово от Библията, нали? И казват, ето тук пише и прокламират, аз съм изцелен, аз съм така. Е хубаво, това е така, словото е истинско, то не е лъжливо. Обаче то стана ли част от твоето сърце? Бог на теб говори ли ти го лично, че ти си изцелен? Ама аз няма да умра, ще живея, ще разказвам делата Господни. Емоцията много надделява в днескашно време в християните. И това нещо бърка, защото ние си мислим, че това е духа на Бога, а то не е духа на Бога. Когато нашия дух хване Словото от Бога и ти стъпиш на това Слово, ти продължаваш напред и то кънти вътре в тебе. То кънти вътре в тебе. И то говори това, което Бог ти е говорил. Ето, завладяваш. Ето, дал съм ти да превземаш този град. Този град вече е твой. Бог беше говорил така на моята жена тук миналата година относно нашето дете и той беше и казал, нали, беше говорил от книгата на всъщност от Трето царе, примера с Илия, когато нали, там вече беше победил горе тези фалшивите пророци, беше ги изклал и той беше на едно място, беше се изморил, не беше ял, беше заспал, нали, и Бог го събуди и му каза, стани и яж, нали, беше му дал там храна, стани и яж, защото пътя, който имаш да извървиш е дълъг. И Бог беше го дал това нещо като слово, нали, на моята жена за детето. Стани и яж, за да придобиеш сила, защото пътя, който имаш да е дълъг. И до ден днешен, нали, стъпваме на това слово и ние се молим. Пътя е дълъг, нали. Това не означава, че цял живот ще бъдеш в този път. Означава, че ще бъде дълъг, но в един момент той ще свърши. Ще стигнеш там, където Бог ти е говорил. И аз съм виждал хора, които е така, прокламират такива стихове, нали? И умират след това. Какво стана, нали? Бог щеше да живееш. Какво стана? Какво се случи? Значи, виждате ли, ние трябва да разбираме духовните неща. Духът е той, който прокламира Словото. Зад тези, които бяха с роговете, тук ние ги прочетахме, да не ги чета пак, че времето напредва. Зад тези, които трябва да прокламират Словото с роговете, вървяха още няколко свещеника, не е записан броят им. Това бяха свещеници, които носиха Господния ковчег. А вие знаете какво е Господния ковчег? Това е Божието присъствие. Тогава той слизаше там върху умилостивилището, нали? Вътре беше живота, разцъфналия жезъл, беше Словото на Бога вътре в този ковчег. И Бог точно там слизаше и разговаряше с Моисей. Отгоре на капака, на това умилостивилище. Значи, виждате ли, нашия дух какво трябва да прави? Освен да прокламира Словото, което Бог му говори, той е отговорен. Отговорен е да носи Божието присъствие. Виждате ли, брати и сестри, ние всички с вас сме отговорни. Не да казваме, ама той го няма тук. Аз съм махам, аз отивам на друго място.
Аз съм отговорен и ти си отговорен за това нещо. Значи, виждате ли, Бог го дава лично на мене и ако духа е моя свещеник, там винаги трябва да има присъствие на Бога, както огъня не трябваше да изгасва, помните ли, на олтара? Постоянно трябваше да поддържат в Стария Завет огъня, който гореше там на олтар. Ние сме отговорни за това присъствие, брата и сестри. Това не означава, че постоянно трябва да съм изтръпнал и да съм в тръпки. Нали? Чувствам се така, чувствам се иначе. Не е задължително да се чувстваш по някакъв начин. Въпросът е да си убеден кой е там вътре и да правиш всичко възможно, така че той да бъде активен, духа да бъде активен, огъня да бъде запален. Присъствието на Бога винаги трябва да бъде там, в нашите сърца. И това, което четем по-надолу, нали, освен че сме носители на Божието присъствие, четем по-надолу в 9 стих, че имаше военни мъже, които бяха пред свещениците и зад свещениците. Нали? И ние знаем, че в нашия живот, в нашето тяло, т.е. в нашето съществуване, духа е сърцевината. Затова ние казваме сърцето. Като казваме сърцето, ние имаме предвид, трябва да имаме предвид духа. Духа е сърцевината. Обаче отгоре имаш душа и имаш тяло. Имаш душа и имаш тяло. И виждате ли, тук е това, което е записано, или това, което можем да разбереме, това, което аз го видях тази сутрин, е всъщност, че имаме също отговорност. Каква отговорност? Да запазим непокътнат духа. Да запазим непокътнат, да охраняваме свещеника. 4 глава, не, там ли беше на Битие, да. Когато Каин и Авел, да знаете, Каин уби Авел, и т.е. преди да го убие, Бог отиде при него и той му говори думи. Обаче той не можа да се слуша в тия думи. И той му каза, защо си се намръщил, защо си се разсърдил, нали? И тогава го предупреди. И каза му, не знаеш ли, че греха лежи на прага на сърцето ти и той се стреми да те владее. Той лежи на прага на сърцето ти, но казва, ти трябва да го владееш. Ти трябва да го владееш. С други думи, виждате ли, брати и сестри, ние имаме отговорност това тяло да го поробваме. Имаме отговорност това тяло да го въвеждаме в служба на Бога. По този начин ние запазваме процесите, които се случват вътре в духът ни. В противен случай, ако аз с духа си търся Бога, обаче с тялото си ходя където си искам, слушам каквото си искам, говоря каквото си искам, нали? Малко съм цапнат в устата, дето викаме, нали? Слушам глупости, които говорят колегите. И не само, че ги слушам, почвам да се подсмивам по някое време. Много скоро огъня, духа, който е вътре, той ще изгасне и ще спре да извършва функцията, за която той е призован. Затова, брати и сестри, ето охраната на нашия дух, разбирате ли, нашето тяло, ние го подчиняваме. Не ми се ходи на плътта, не ми се ходи на църква. Обаче аз трябва да стана, трябва да се подготвя. Ако ви кажа колко изморен бях тази седмица, защото просто съместихме от едно място на друго и съместихме, нали, целият този багаж и през годините главата ма заболя, като видя колко багаж. Викам на моята жена, за какво не е толкова много багаж? Нали, казах и 2 ризи, и 2 панталона, и едни обувки, и това е, стига толкова. Нали? То не са само дрехи, то са украшеница, картинки, то са стихчета, то са дрънкулки, сърчица, то са цветенца, то са не знам си какво си, нали? По едната покривка, по другата покривка, И да ви кажа честно, четвъртък и петък, викам, ще се остава, нищо няма да върша, защото приключихме там някъде, срядата, и викам, четвъртък и петък, нищо няма да бъда. Обаче то се натрупало, аз съм изморен, главата ми блокирала, сърцето ми блокирало, нали, всичко ми е блокирало, и викам, дали да не викна някой друг да проповядва. Даже и тя вика, да, хубаво да викнеш някой друг да проповядва. Тая събота в Бургас. Викам, не, ще се насиля. Ще си насиля малко това тяло, ще насиля малко тая плът. Просто ще направя всичко възможно. Повече време с Бога и да видиш как и тялото живва, и как всичко отпочива, мозъка се разведрява, и как идва слово, и как идва виделина, и просто всичко се нарежда. И как хората са благословени после. Нали? Браво! Слава на Бога! Какво искам да кажа? Тялото трябва да го поробваме. Не то да ни казва какво да правим.
Тялото трябва да бъде поробено. Разбира се, не трябва да издевателстваме. Не трябва да издевателстваме, но трябва да вършим това, което така. И той го каза също това. Нали, Словото го казва. От всичко друго, което пазиш, най-много пази сърцето си. Ма това не означава твоите чувства и емоции, нали? Някои викат, сърцето ме води на еди къде си. Сърцето ми казва да направя това. Това не е истинското сърце, нали? Другото сърце. От всичко, което най-много пазиш, пази сърцето си. Как да го пазиш? Пак охрана отпред, отзад, от всякъде трябва да има охрана. И поради тая причина, виждате ли друга перспектива на вярата? Малко по-разширена. Защото ние казваме, вярата е даване на същественост, нали? За неща, които се надяваме, убедено за неща, които не се виждат, убедено за неща, които се надяваме. И хубаво, и какво правим по-нататък? Какво значи това? Убеден ли си? Убеден съм, брат. Убеден съм, брат. Убеден съм, ама да ти кажа, сега съм в дупка в момента. И сега последно, убеден ли си или си в дупка? Кое от двете? Да. Така че, виждате ли, брати и сестри, става въпрос за това, че ние сме тези, които трябва да почнем да практикуваме тази вяра. И това, което Бог иска от нас е, ето, имаме посоката, имаме виделината, имаме конкретните стъпки, давай да действаме. И това, ето, връщам се, понеже говорим за завладяване на обещания. Това е едно от оръжията, с които ние воюваме. Вярата. Вярата. Апостол Павел в 6 глава на Ефесяни го нарича щита на вярата. Щита на вярата. Казва, с който можем да угасим всички огнени стрели на нечестивия. Ма какво значи това? Аз издигам щита на вярата. Това ли значи? Не значи това. Вземи Словото от Бога и му се покорявай. Пази сърцето си, пази това, което Бог им. Направи така, че свещеника, който е поставил Бог да свещенодейства, да бъде активен и да принася служба на Бога. И това нещо, какво казва? Угася всички огнени стрели на нечестиви. Сигурно имате стрели към вас, които всеки ден идват. През ума, през сърцето, в тялото, неща, които се случват постоянно в животите ни. Виждате ли? Взимай Словото, което Бог ти е говорил и се покорявай. Пази сърцето си, продължай напред. И след тогава идва ред и на второто нещо. Това е устояване. Устояване. Вяра и устояване. Чрез вяра и устояване те наследяваха обещанията. Влизаха в обещанията. Само, че днеска няма да говорим за устояване, защото нямаме време. Пуснете си утре телевизорите и гледайте от Сливен. Обаче, виждате ли, брати и сестри, Бог иска от нас просто да ставаме войници. Не може да бъдем просто, как да кажа, все болни, не физически, говоря за духовно, все слаби, все немощни, все да бъдем по някакъв начин така бити от дявола, мачкани от дявола. Не, ние трябва да се изправим и трябва да почнем ние да побеждаваме. Казва се, че портите на Ада в нашите преводи казват, няма да й наделеят над Божието царство. Портите на Ада няма да наделеят. Обаче в чуждите преводи, на другите езици, повечето се казва, портите на Ада няма да устоят. Има голяма разлика. Защото показва кой е нападащата страна. Ако няма да устоят, това означава, че църквата напада. И църквата е военно подразделение, което напада, превзема. Време е, брати и сестри, най-напред да освободим себе си и след това да ходим да освобождаваме тия, при които Бог ни изпраща. Амин. Нека да се молим. Боже, в името на Исус ние Ти благодарим. Благодарим Ти, Боже, за Словото, което да ни съживява. Сега се молим и предоставяме се на Тебе, Боже, да може Твоето Слово да изпълни сърцата ни, да направи сърцата ни да бъдат меки, да се вкорени там, да бъде семето посято в името на Господ Исус. Да бъде семето на Божието Слово в нашите сърца. И това семе, Боже, да порасне и да даде много плод. Моля Те в името на Исус, аз се моля за моите брати и сестри. Просто всеки един от нас да става силен. Да става силен в дух, да става силен в вяра, да става силен, Господи Боже, в дързост, в увереност. Защото, Господи, Ти си ни призовал да владяваме обещания. Ето Ти ни го говори на новата година. И Ти каза, това е Словото, което Ви изпращам, за вземане на обещания.
И ти каза също, че границите са до там, докъдето ние ти определим. Затова се моля сега, помогни да разширим нашите представи за граници. Помогни да разширим нашите представи, Боже, за това, какво са граници и къде са границите. В името на Господ Исус Христос. Боже, предаваме се в Твоите ръце. Благослови моите брати и сестри, благослови Словото си. Нека то да дава плод в името на Исус Христос. Благодарим Ти, Боже, че Ти си с нас и ни правиш победители за винаги. Нека славата да бъде Твоя, Боже. Амин. Амин. Слава на Бога. Сега ще вземем Господна трапеза.